на Мери Куин, чернокош американец и изгряваща фигура в съвременното изкуство, представя своите вътрешни портрети от четвъртък в Париж. Куин открива уникалния си стил, когато решава да създаде допълнителен портрет за една изложба, като му остават само 5 часа. Започнах да рисувам като дете на около 3-4 годишна възраст и от тогава това е моята мания и е всичко, което някога съм искал да правя. Така че от тогава през целия си съзнателен живот винаги съм изписвал глад да рисувам и да създавам изкуство. През 2013 година художникът се натъква на стил, който се превръща в негова запазена марка. Използва колажи от различни черти на лицето, за да създаде странни и цветни портрети. Фокусирам се само върху лицето. Мислех да се съсредоточа само върху очите, носа, устата и едното ухо. Това е всичко. И аксесуар за главата. Шапка или нещо подобно. Така че това означаваше да няма скули, да няма носни кости, да няма брадичка. Това трябваше да изчезне, защото имах само 5 часа. Колоритният стил, който Куин описва като раждането на нов визуален език, превръща 46 годишния художник в изгряваща международна звезда. Картините в изложбата са нови и също така са основани на трудното детство на Куин в южната част на Чикаго. Покрих едното око с хартия и след това нарисувах другото око. Покрих него и така нататък. Накрая листът за рисуване беше покрит с остатъци от хартия. Махнах я. Беше като да отваряш подарък. Най-накрая видях крайните резултати и воля! Това беше раждането на моя нов визуален език, нещо, което аз създадох. Художникът приветства факта, че чернокожите творци получават все по-голямо признание. В Париж изложбите на дамите Фейт Ринголд и Занеле Мухоли бяха истински хит.